Моя негативен опит беше с поставяне на гривни импланти, които поставих 2012 година. В последствие развих така здравословни проблеми, които по никакъв начин не свързах с тази интервенция. Но през 2019 година, съвсем случайно, робейки се в международната преса в интернет, разбрах, че точно моите гръдни импланти, алерган, са изтеглени от пазара. Респективно на момента аз не получих никаква информация, нито от българската преса, от никъде. И една година след това се оказа, че един е пукнат. Аз започнах да се ровя много усърдно в интернет, не за друго, а за да разбера с какви да ги сменя. Защото вече имаше един файл преди години с една марка, сега тази марка беше стеглена и аз бях много така притеснена, т.е. какво мога да сложа. И попаднах на едно голямо количество информация в интернет, в Google, в YouTube, в Facebook групи на жени, които имат доста негативен опит с имплантите. Просто на някои жени не им понася този девайс в тялото и развиват множество от симптоми, които ние пациентите на естетичната медицина сме нарекли симптоми, сме нарекли синдром или налогически казано breast implant illness. Сега този синдром си има и медицинско наименование, затова доктор Куртева ще разкаже след малко. Но специално тези импланти, които аз бях поставила, определено са една идея по-проблематични, отколкото явно останалите. И са свързани с един много специфичен рак на лимфом едроклетъчен, който е с абревиатура BILCI. И който де-факто наистина е свързан само единствено с този тип импланти, текстурирани. Но това, което аз си мисля от позицията на пациент, е, че може би най-малкият проблем на тези импланти е този лимфом, защото той е изключително рядко срещан. Просто тяхното покритие е много специфично, по един много специфичен начин дразни околните тъкани и това в някакви ситуации може да създаде някакви възможности за възпалителни процеси в капсулата на импланта. Оттам нататък вече как ти ще реагираш и твоето тяло ще реагира на този тип дразнение е много индивидуално и то зависи от вашия генотип или от други специфики. Но при мен наистина много-много зле се развиха нещата, защото аз развих едни симптоми, които драстично свалиха качеството ми на живот. И вече, извинете, 2 години след като ги премахнах с цялата капсула, с цялостна капсулектомия, аз смея да твърда, че моето качество на живот нарасна с 80% само тази интервенция. Доктор Куртева, чисто медицински, какви биха били последиците при един такъв спукан имплант и каква е вероятността, както Нели каза, тялото на пациента да не приеме въпросния имплант? Ще си позволя едно малко по-дълго предисловие, но смятам, че е необходимо в случая. При всички случаи, за да сме достатъчно ясни. Ерата на силиконовите импланти и всъщност как започва всичко? Всичко започва през 1962 година, когато те всъщност са представени на американския пазар за първи път. И съответно тогава започват първите реконструкции на млечна жлеза посредством използването на силиконови импланти. Факт е, и това е нещо, което е така много характерно по принцип за американския модел на здравеопазване. Всички медицински девайси и устройства, които се поставят в човешкото тяло, подлежат на екстензивно проучване. Това е процес, който много строго се контролира от FDA като контролен орган и всъщност това ни дава най-високо ниво на доказателственост в медицината. Така че е важно да се отбележи, че на практика гръдните импланти са едни от най-добре проучените в световен мащаб устройства, за които имаме огромно количество база данни. И от рандомизирани проучвания, и от съответно големи центрове, които се занимават насочено с тази патология и с оголемяване на млечните жлези, било търсейки естетичен ефект, било след съответно карцином на гърдата и подлежащата реконструкция на млечна жлеза. Така че на практика имаме множество данни от различни видове проучвания, много метаанализи, които ги обединяват. Това, което ще си позволя да вмъкна е по отношение на информираното съгласие в времето, когато Нели е поставила своите импланти през 2012 по отношение на breast implant illness, т.е. това наименование като съвкупност, като термин, който обхваща проблемите като възможни такива след поставяне на гръдни импланти, е в процес на екстензивно проучване и това се случва от 1992 година насам, когато включително FDA
забранява употребата на гръдни импланти. Защо? Защото производителите не успяват за периода 80-92 да докажат, че гръдните импланти са достатъчно безопасни при прилагане за пациентите, върху които се прилагат. Така че имало един период във време, в който те са били забранени на американския пазар. И след като излизат вече проучвания, които доказват тяхната безопасност по отношение на съответно краткосрочни и дългосрочни ефекти при проследяваните кохорти, тогава ги връщат отново на пазара, една част от тези импланти. Та във връзка с това през 2012 все още има спор в науката и това важи, като казвам науката, голям брой учени се занимават с това нещо. Занимават се ревматолозите, като хора, които изучават болестите на съединителната тъкан, автоимунните заболявания на съединителната тъкан. Тук се включваме ние клиничните имунолози, тук се включват гръдните хирурзи, тук се включват и пластичните хирурзи, които се занимават с съответно хирургия на млечната жлеза, с оголемяване на млечни жлези и така нататък. Така че на практика това е периода, в който започват да излизат множество проучвания. Значи в периода 2010-2019 има огромен брой проучвания, които са правени по отношение на риска от развитие на различен тип карциноми, било солидни тумори, било тумори на кръвта. В същото време риска от възникване на системно-съединително тъканно заболяване по автоимунен механизъм, така наречените автоимунни системни колагенози, и възникването на други проблеми, като включително ментални разстройства, проблеми по време на бременност и проблеми по време на кърмене, както и включително дългосрочни ефекти по отношение на деца, които са на майки, които са кърмили след оголемяване на млечна жлеза. Тоест има вече и доста проучвания. Е дали е проблем, те първа науката ще каже. Тук все още нямаме достатъчно натрупани данни, но хубаво е хората да знаят, че се мисли във всякакъв аспект, включително пак казвам и ментално здраве, защото дори и там има връзка. Така че във времето, в което Нели е поставила своите импланти, на практика не е имало достатъчно яснота за дългосрочните ефекти и правените до 2012 проучвания, включително дори бих казвала до 2016, не откриват повишен риск по отношение на солидни тумори, като са гледани съответно за рак на млечната жлеза, рак на маточната шийка, рак на маточното тяло, белодробен карцином, различни тумори на кръвта, мултиплен миелом включително, т.е. доста екстензивно проучване е правено и не е намерена връзка абсолютно с нито един от тези карциноми, възникващи у жената и поставянето на гръдните импланти. Единственото нещо, за което вече имаме сигурни данни, че имаме увеличен риск, това е конкретно след поставяне на текстуриран имплант, асоциирания с поставянето на имплантите, едроклетъчен, гигантско-клетъчен лимфом, който е по типа на неходжкиновите лимфоми, т.е. Т-клетъчно заболяване, което наистина протича изключително агресивно. Нали при поставяне на гръден имплант, поправете ме Нели, ако лъжа или не съм права, след излизане от болничното заведение, вие би трябвало да получите така наречения медицински паспорт, който е за тези конкретни импланти, с датата на поставяне на самия имплант, там кубиците, които са, вида от който е, и ако не ме лъжа паметта, мисля, че на тези паспорти пише и колко е срока на годност на тези импланти. Това така ли е всъщност? Не, паспорта, който аз имам, категорично няма срок на годност на имплант. Като цяло срок на годност е малко словно понятие. По-скоро има някаква гаранция, която важи определени години. Примерно съответния имплант, който аз бях, беше 10 години гаранцията. Той се пукна в гаранционен срок, така че аз наистина получих обезщетение. Благодаря за което. Извинявай, че те прекъсвам, но какво може да бъде обезщетението в този случай? Защото тук говорим за човек, за човешки живот и човешка съдба. Не говорим за спукана гума на автомобил или за гръмнал бойлер или за потекла мялна машина или каквото и да било. Именно, да. Обезщетението беше парично. Де факто, всеки един имплант има гаранционен срок. На производителя на импланта има някакъв вид препоръка, кога трябва този имплант да се смени. Евентуално това е само препоръка, нищо задължително няма. Много от нашите хирурзи бяха така доста смели в своите изказвания, че имплантите са вечни. Един вид, ако нямаш проблем, никога не го сменя. Обаче това е девайс, който е силиконов, той се амортизира като абсолютно всичко в природата. Още повече, че той поставен в гърдите, в тялото, той подлежи на постоянно въздействие, механично, биохимично и прочее. Нормално е в някакъв момент да сдаде багажа, така лаически казано. И затова първо проследяването,
така в чужбина ги съветват да правят ядрено-магнитен резонанс на 2 години, веднъж. Това в България също не се казва. Отново е просто препоръка. Нищо задължително няма, което е... Малко разчитаме тук на морала на нашите хирурзи и на информираността по-скоро на пациентите. Когато решите да го правите, вие трябва да сте отговорни за вашето здраве. Не трябва да вменявате тази отговорност на никой друг. Вие имате тази отговорност. Аз това искам да ги посъветвам повечето хора. Ние, ако не се грижим сами за себе си, както и доктор Куртева каза, няма кой да се погрижи за нас. В крайна сметка ти решаваш да си направиш интервенция. Няма как да не проучиш човека, при който отиваш и дали той има необходимата квалификация да направи това. Да, но пациентите в общия случай не знаят каква е необходимата квалификация. Това е абсолютно вярно. И аз тук лично като лекар и като човек смятам, че има огромно значение ролята на регулаторните органи, които ясно да дефинират кои медицински специалности имат правото да осъществяват такъв тип интервенции. Има различни регулации на световния пазар. Той не е еднакъв навсякъде по света, но хубаво да има съответно някакво активно становище по отношение съответно на дружеството на лекарите, които се занимават с естетична медицина и да се дефинира пак казвам, дали това ще са колеги единствено лекари, дали ще бъдат включени тук и денталните медици, които на така, в зависимост от мястото, където се намираме, имат правото да извършват такива процедури на някои места, на други не. Това важи вече пък и за лица, които нямат медицинско образование. Нали, това вече е много важно да се дефинира. Тук смятам, че и Българския лекарски съюз може да вземе отношение като съсловна организация и защо трябва да има на практика единен стандарт, по който да се осъществява това нещо, защото на практика аз в момента също теоретично бих могла да поставям филари, ботокс и така нататък, но не смятам за редно да го правя. Тоест това е вече въпрос на лична преценка, но реално регулаторните органи не ме спират да направя подобно нещо. Аз като родител смятам, че възможно най-идиотския подарък, който мога да направя на дъщеря си, е това да й позволя да се сипе здравето и живота си с много сериозни дългосрочни последици. И истината е това, което мога да направя като апел към младите хора. Искайте и правете всичко възможно да инвестирате в образованието си. Нещо, което ще ви даде свобода да вземете правилните решения. Защото от чисто здравословна гледна точка, оставям тук чисто останалите нали, социални и нали, допълнителни икономически последствия. От чисто здравословна гледна точка на 18 години една жена все още развива своя организъм. Имунологичните промени, ендокринологичните промени, които се случват в женския организъм в този период, са съвсем така бурно развиващи се все още. На тази жена и предстои да стане майка, да претърпи множество промени и на хормонално ниво, и на ментално ниво, и на кощете ниво, развитие и така нататък, които промени след това могат да наложат необходимостта от въвеждане на някакви естетични корекции, но то ще се случи на по-късен етап. Освен това, направени прекалено рано, всички тези процедури крият рискове от развитие на фиброзна тъкан, от допълнителни осложнения, от всички тези дългосрочни ефекти. Колкото по-рано се случат тези интервенции, толкова по-дълъг период от време съответните устройства или съответните медицински изделия ще бъдат в тялото на този развиващ се организъм и ние тепърва ще станем свидетели на дългосрочните последици. А как да се грижим за кожата, за да можем да предпазим самата кожа от образуването на тези фините, леки бръчици? Има ли някакви по-специфични процедури или филъри използват по-често дерматолозите? Значи за фините бръчици... Да, може да се започне с мезотерапия, но примерно, ако се налага при по-напреднала възраст, може да се започне с филърите, запълване и предаване на обем на определени зони. А какво мислиш ти за така наречената мода в момента? Все повече млади момичета, дори да нямат нужда, те прибягват до вас естетичните дерматолози и искат да си правят различни корекции, интервенции, които може би не са все още за тях. За съжаление, не съм аз човека, който може да осъжда, нали, в момента това, което се налага от социалните медии, защото младите хора гледат... Искат да са красиви. Именно. И следят тенденциите, които се налагат на пазара. Да кажем, модата, която в момента, нали, по някакъв начин... Ги кара да се чувстват красиви, желани, може би. Да, и те в момента имаме спад в
при възрастта на дамите, които ни търсят нашите услуги. А носенето на грим и говоря за този по-тежкия грим, дори през деня, когато не сме на събития, сме просто в работна обстановка, необходимо ли е наистина да полагаме толкова пластове грим върху лицето си? Това не уврежда ли кожата допълнително? Да, уврежда, но просто това е пак до избор на самия индивид. И грима винаги трябва да се почиства. Наистина, всяка вечер. Не трябва да се ляга с грим, защото имам доста пациентки, които след посещение ми казват, ами аз съм с нощния грим, примерно, може ли да ме почистите? Просто грима много вреди към кожата. Просто хубаво да се почисти. Колко често, например, трябва да слагаме филари? Колко бързо те се абсорбират от кожата? Има ли някакъв период, да речем 6 месеца или година, в това време трябва задължително да подновим този филар? За филарите няма възрастово ограничение. Както казах, че в момента доста млади пациенти имаме, които идват за съответно или само за една зона. Може да и помогнем, нали? Няма проблем. Но, както казахме, въпросът, който бяхте задали, колко време издържа? При всеки е много индивидуално. Това се решава след като дойдат на консултация, съответният пациент коя зона желае. След консултацията, нали, ние, естетичните лекари, преценяме при всеки пациент какъв продукт трябва да се постави, с каква плътност, с каква трайност. Защото за всяка зона е различен продукта и естествено и различно е дълготрайността в тази зона. А имали ли сте до сега случай във вашата практика, да речем, на пациент, който не може да му се сложи даден филър или при всеки един пациент може да се използва и хиалурона и ботулиновия токсин? Значи по принцип, когато пациентът дойде в мой кабинет, аз заснемам една анамнеза. Общата анамнеза, още от вратата ние преценяме пациента, нали, по възраст, пациента как се държи. И пациента, когато има проблем с общото здравно състояние, ако приема някакви медикаменти или е преди някаква операция или след някаква намеса, нали, на съответни други лекари и приема някакво лечение, зависи, нали, може да се откаже съответната манипулация при този пациент. Затова е хубаво всеки пациент, който посещава и иска да си постави филър при специалист, дерматолог или хирург, трябва да обясни здравословното състояние, ако приема медикаменти или просто и някаква важна операция. Както ние ще ги питаме пациентите, те също хубаво да ни кажат, нали, истината, за да може оттам нататък ние да сме полезни на пациента при поставяне дали ще е филър или ботокс. А какво е усещането да помагаш и да видиш човек, който идва при теб с патерици или с бастун или трудно подвижен и когато си тръгва от теб вече щастлив, с усмивка може да ходи? Това всъщност е много велико чувство и наистина човек е истински богат, когато може да помогне на някой по този начин, да го възстанови. Всъщност ние с пациентите ставаме един екип в процеса на възстановяване, защото има неща, които те не трябва да правят, докато тече възстановяването. И така ние се колаборираме с тях и за да може да ги възстановим по най-добрия начин. А с деца работите ли? Ами откакто имам дете, да, работила съм и с деца, преди това ме е било страх. Така, децата са много крехки, било ме страх да пипна дете преди аз да имам дете, не съм работила с деца, но при децата е много важно да се прави масаж още след раждането им, да се правят упражнения рефлекторни на петичките, на крачетата, на ръчичките, те действат много добре и помагат за развитието на бебето натам. А къде е ролята на силата при всички тези упражнения, които вие правите с пациентите, защото вие доста финна и елегантна дама изглеждате. Всъщност говорите за масажи, за техники, може би притискане, това не се ли изисква? Аз съм кинезитерапевт, който работи в болница. Естествено имам и част на практика, но главната ми работа е в болница и там пациентите наистина са доста зле. Ние работим с пациенти веднага след техните операции
И там, ако правим масаж, то е лек и поглажда, с който намаляваме оттока, болката, гледаме разреза, цикатрикса да е по-гладък, грижим се за това, не правим такива силови спортни масажи, нали, за които се изисква по-голяма сила и общо взето е това. А медицината и всичко в света се развива супер динамично и да, с много бързи темпове. Какво се случва в кинезитерапията при вас? Има ли нови методи на раздвижване, нови техники, може би? Аз лично си направих труда преди година и повече да отворя американския журнал. Там има най-новите неща, които са в... По-скоро те са за операции, не видях нищо за кинезитерапия. Цитирани учебници от години назад. Затова толкова много искам да патентовам техниката си и да я пиша някой ден в... да кажем, защо не и там. Цялото това обездвижване, цялото това стоене в къщи, липсата на движение ще доведе неминуемо до някакви последици след време. Започват ли вече да се виждат тези последици? Категорично да. Последната година и половина, след всяка една вълна, разхлабване, се появяваха пациенти, които първоначално бяха обвинени по-скоро свръххраненето, емоционалното прехранване, страха, психоемоционалната последица от пандемията и прочие причини, но моето лично мнение сега, почти, нали, пак казвам, две години след всичко, е, че наистина причина номер едно е липсата на адекватно и достатъчно движение. Смея да го твърдя и като човек, който му се наложи два месеца да бъда силно така обездвижена и виждам невероятните последици върху човек, който все пак е с нормално телесно тегло от липсата на движение. Движението, независимо от хранителния режим, се оказва фактор, който сериозно може да повлияе нашето здраве. При хора, които имат инсулинова резистентност, може да повлияе инсулиновата резистентност, може да спомогне за редукция на тази неприятна висцерална метаболитно активна масна тъкан. Така че акцента наистина трябва да бъде върху това човек да повишава, доколкото е възможно, твоето движение, твоята физическа активност. Защо обаче се налага в 21 век, при цялата тази информираност, хората наистина да прибягват до тия диети, в един момент да се окажат или с заболяване, или с друг физически проблем? Как наистина тази прекалена информираност ли ни дава спокойствието, че видиш ли диетите помагат? Ами, защото човек обича да му е приятно, обича да му е лесно. Човешкият мозък е много уникална също структура. Тя обича да се чувства добре, спокойна, да има серотонин. Ежедневието ни е много напрегнато и човешкият мозък в състояние да унищожи сомата, макросомата, за да се чувства добре и спокойно. И всички ние знаем как живеем, е доста активно, напрегнато, когато сме много стресирани, изморени, може да намерим и 1001 причини да нямаме режим на хранене или да се прехранваме вече, ние това сме го коментирали, но все пак ни търсим някакво успокоение, релакс под формата, дали, на емоционално хранене. Това е една така широко разпространена практика. Тя беше доста популярна и по времето на пандемията, емоционалното хранене. По принцип да, защото наистина много хора се поставиха в извънредна ситуация. И всъщност, получавайки доза сладост, доза спокойствието, храната, тя не е съдник, тя не иска да разговаря с вас, а пък ти дава успокоение и получаваш така чисто на хронално ниво едно удоволствие. А всеки един от тези проблеми ли може да стигне до така щастлив край и да бъде излекуван пациента? За жалост, пак трябва да откровена, успешни са около 30% от пациентите, не повече от 5-10% успяват да задържат постигнатия резултат, но все пак ни трябва да знаем, че ако говорим в посока редукция на килограми, имаме доста големи напредъци и медикаментозни, има и нови терапии, но винаги всичко това трябва да бъде в комбинация с промяна в начина на живот. Всичко е в централата и човек трябва наистина да се пренастрои за този начин на живот. Въпроси от типа, ама това сега колко време ще продължи? За винаги ли, нали, тази дума за винаги? Изглежда много така дамоклев меч, страшна.
Ами, завинаги. Човек трябва да има висока, умерена активност физическа, трябва да прави сметка по отношение какви калории, какъв тип храна приема. Ако иска да бъде здрав, да изглежда добре, да се чувства добре, да бъде полезен за близките си и да няма хронични медицински проблеми. Много често пък сме наблюдавали и другата крайност, че ако в семейството родителите са вегетарианци или вегани, те някакси умишлено насочват и децата си в тази посока. Категорично социални елементи и поддържане. Нали, казваме, не дей гледа какво... Не ме слушай какво ти говоря, гледаме какво правя. Да, част от родителите са доста крайни, но ние всички знаем, че всички крайни модели на хранене могат да имат неблагоприятни последици, особено такива, които са свързани с ограничаване на пълноценен протеин, на някои биологично активни вещества. И аз смятам, че детето, достигайки определена възраст, само трябва да избере модела си на хранене, не бива да бъде налагано, пък било той от неговите родители. Преди години беше трудно лечението на такива пациенти. Сега нещата развиват ли се по-бързо, достига ли се по-често до, как да кажа, до положителен край, да. Защото преди беше много, много трудно. Много тайно, почти много не трудно. Се говореше да, за този проблем. Да, беше срамен, но той си съществуваше. Сега е много по-популярно, много по-открито се говори за проблема. Проблемът е интердисциплинарен и трябва да се работи в такъв екип – психолог, психиатър, гастроентеролог, акушер-гинеколог, вътрешни болести специалист, ендокринолог, евентуално диетолог. Но борбата е така, как да кажа, продължителна и е хронично състоянието и изисква пак отдаденост. Да кажем пак на нашите зрители как да се грижим правилно за тялото си и да го правим постоянно, а не само защото е дошло лятото и трябва да разхвърляме дрехите. Аз мисля, че правилната грижа е хроничната, здравословната. Човек трябва да се обича. Много често тези прояви на крайности са вид агресия към нашето тяло. Разбира се, избора е, в крайна сметка, всеки сам трябва да направи избора за себе си. Но трябва да се спазва един баланс, да имаме по-дългосрочна стратегия и по-дългосрочна мисъл. И ако се обичаме, значи ние ще направим най-доброто. А това означава да потърсим адекватна подкрепа и помощ.